Кой ще намери жена благодетелна? Нейната цена е по-висока от описаната. Сърцето на мъжа е уверено в нея и той не ще остане без печалба. Тя му отплаща с добро, а не с зло през всички дни на живота си. Набавя си вълна и лен и на радо сърце работи с ръцете си. Тя, както търговските корми, отдалеч си набавя храна, тя се дава и още през нощта и раздава храна в къщата си на ореченото на стоките си. Намисли се за нива и я придобива. От плода на ръцете си насажда лоза, препасва с сила кръста си и укрепва мишците си. Тя чувства, че знанието й е добро и светилото й не гасне нощта. Протяга ръце към курката и пръстите й се хващат за вреденото. Шепата си на сиромах отваря и ръката си на нуждерив подава. Не се бои от студ за челядата си, защото цялата й челяд е облечена с двойни дрехи. Тя се тъче хини висок и подбор е нейно облекло. Мъжът и е известен при портите, кога са ти за старейшината на страната. Тя работи по крив и ги продава. Оставя пояси на финикийските търговци. Здравина и глупост е нейното облекло и весело гледа на бъдещето. С мъдрост отваря устата си и кротка полука е на езика и наглежда домакинството в къщи и не яде хляба на празността. Стават децата им и я облажават. Мъжът и той я хвали. Много жени добродетелни е имало, но ти надмина на всички. Миловидността е примамлива и хубостта е суетна. Но жена, която се бои от Господа, е достойна за хвала. Дайте й от плода на нейните ръце и нека делата й я прославят.